Арчето не работи. Нема батерия. Ще работи. Да говоря ли? Добре, поради много психически проблеми от моя страна, на последната игра ме плаши прекалено много, Маргарита реши, че трябва да изиграе следващата. Първата нощ, нали така? Защото Цветина спря играта, иначе аз ще се продължа. Както и да е, Маргарита ще почне първата нощ, па ще внимава там. Ай, Марго! Вчера играх 10 пъти и сега пак ме страх. Всички ме страх. Това е първи момент. Приближи се повече. Искам. Приближи се, не ти да бъдеш вперед, ако не си. Пушрахме работата. Свети бе! Също съм не да работа. Ще се потръпваш ли? Ай, карамба! Очакваш ли? Страхнах. Ти си искаш ли по-след или играеш? Знаеш като го играе, някой друг не е толкова страх. Ти ще кажеш? Да, казвам го. Знаеш, че аз другото играха дължа и се потикам страх. Ако си имам нощ 10, ти нали знаеш? Не искам да си. Не слушам за дишане изобщо на трибета, но аз не слушам. Това много път цялото време. Аз и не чувах всъщност. Come with me, Freddy Fazbear. Може пък не чувах. Don't know, please don't come with me, please. Oh shit. Whoa. There's Freddy. You know Freddy's. Foxy. That's the name of the animatronic. Foxy. One time, Foxy? Не? Това са малки? Видях ли да Фреди? Но това са малки Фредита такива. It's looking pretty. Go, please, no! Fuck you. There you are. Стигат светиш да се прегнира така. Какво ще? Фреди ми се скри нещо. I don't like it. I don't like it. I don't like it. Uh-oh. Карелки пъти. Ти знаеш ли другите части колко по-гадни са? Там трябва да гледаш камери. И да преминаваш през няколко помещения. Което е ужасно. Само PewDiePie и няколко други съм виждала да минава цялата игра човек. И Markiplier. Това не е продуктово позициониране от тях. Oh shit. It's 6 AM. I'm a pro. I'm already dead, you know. He's like, Mommy, I want to go home. Great couple! I said great couple! Fred като меткъс. Тука? Там ли чуваш?
току-що получихме ексклюзивно, сега повтарям това, току-що получихме съобщение на Маргот от сестра й, гласи следното. Цитирам. Усрахте ли се? Или още държите фронта? За тези с по-силната психика може да пробвате, или ако искате да си дигнете адреналина. От сега нататък обещавам да има повече клипове, да не е като лятото, да няма нито един. Докато не тръгнем на матури. Да, докато не започнем по... Думата бе, кажете ми думата сега. Не мога да се сета за думата. Абе, като започнем да се подготвяме по... Упорито бе, ето бе за матури. Знаете, абонирайте се, харесайте клипа и ако случайно играете играта и ако случайно минете на третата нощ, пишете, моля ви се. Моля ви се, пишете, защото това не е нормално просто да минете.